какво са известни българските земи през древността? Гробници, съкровища. Пещерата Магурата заради откритията в нея. Пещерите Магурата и Козарника. Солницата. Варненският златен некропол. С златните и сребърните съкровища. Одрийското царство. Панагирското съкровище. Балканският полуостров е населяван от най-древни времена. Заедно с Месопотамия и Мала Азия, българските земи са мястото, където се заражда човешката цивилизация. Възниква и една от първите европейски цивилизации. Строят се и укрепени селища. Добиват се и се обработват метали, създават се шедьоври на праисторическото изкуство. През първото хилядолетие преди Христа, тракийските племена на Балканите създават свои държави. Най-трайни следи в историята на Стария свят оставя Одрийското царство. Траките са безписмен народ, карат камъка и метала да говорят. Траките предизвикват възхищението на древногръцките автори, остават загадъчни и почти непознати, но удивяват света. Защо българската култура ни дава самочувствие? Защото ни дава самоличност като народ. Защото ни дава лице пред света. Защото днес ни прави такива, каквито трябва да бъдем. Защото е уникална. Защото е уникална и неповторима. Понеже сме едни от най-древните на тази земя. Той и Иван Вазов го е казал. И ние сме дали нещо на света. Значим паметник, свързан с културата на езическа България, е Мадърския конник. В надписите около него се срещат имената на Тервел, Крум и Омуртаг. Християнизацията на България води до съществени промени и напредък в книжнината и образованието. Развитието на книжовността при Борис I бележи апогей със Златния век на цар Симеон. Сред образците на християнска архитектура се откроява кръглата златна църква в Преслав. На преславската рисувана керамика иконата на свети Теодор Стратилат. На художествените занаяти Преславското съкровище. През 1259 г. неизвестен майстор покрива стените на храма в Бояна с стенописи, предшественици на италианския ренесанс. Царуването на Иван Александър през 14 век е време на нов златен век. Кои са най-значимите български исторически личности? Крум, Тервел, княз Борис I, Симеон Велики. Крум и Раковски. Цар Петър, защото показва силата на дипломатичността и безмислието на битките. Цар Симеон, цар Калоян. Иван Асен II. Софроний Врачански. Христо Ботев, Васил Левски, Бенковски. Васил Левски. С дипломация, вторият български владетел, хан Тервел, разширява държавата и получава международно признание. Победата му над арабите при Константинопол спира стремежът им към завоевания в Европа. Успешната политика и действащите реформи на хан Крум превръщат България в значима сила между две империи. Борис покръства българите и приобщава държавата към християнския свят. В следващите години България се превръща в културен център за всички славяни. Подготвен първоначално за глава на българската църква, Симеон е високо образован за времето си владетел. България бележи военно и политическо могъщество, териториално разширение, забележителен културен възход. Управлението на цар Петър е прецедент в българската история. Той е първият български официално признат цар. Църквата получава статут на патриаршия, а внучка на византийски император става българска царица. Сходни с успехите на Петър са църковно-политическите постижения на цар Калоян през 13 век. Унията с Римската църква дава на България най-авторитетното международно признание. Край на унията слага цар Иван Асен II. С ловка дипломация и премерени военни удари той разширява България от море до море и утвърждава надмощието й в Югоизточна Европа. През 18 и 19 век в българските земи се разпространяват идеите на просвещението. Българите започват борба за политическа свобода. Будител на нацията, Софроний Врачански е първият български възрожденец, осъществил политическа дейност. Начало на организирано революционно движение поставя Георги Раковски. Плановете му
предвиждат освобождението да се извоюва с всеобщо българско въстание. Човек, който няма гражданска независимост, той не съществува на свят, нито се от някого си поменува. Мечом са българи своя свобода изгубили, мечом пак трябва да я добият. Идеите и дейността на Васил Левски най-точно показват целта на българската революция – изграждане на модерна европейска държава. Цел – с една обща революция да се направи коренно преобразование на сегашната държавна деспотско-тиранска система и да се замени с демократска република. Да даде място на съгласието, братството и съвършеното равенство между всички народности – българи, турци, евреи и прочие, щат бъдат равноправни във всяко отношение. Всички щат спадат под един общ закон, който по вишегласието от всички народности ще си избере. Революционер, поет, публицист. Ботев издига революцията в нейните висоти. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Посочете събития от нашата история, с които сме горди. Априлското въстание. Освобождението на България. Съединението, независимостта. Вековната чужда власт не изтрива спомена за свободна държава. През пролета на 1876 година в българските земи избухва всенародно въстание. Ръководителите му осъзнават, че само със собствени сили не могат да победят многобройната и добре въоръжена османска армия. Главната политическа цел е чрез продължително въоръжена отбрана народът да накара великите сили да разрешат българския въпрос. Въстанието е потушено жестоко. Моята цел е постигната. В сърцето на тиранина аз отворих люта рана, която никога няма да заздравее. Отказът на султана да проведе препоръчаните реформи води до Руско-турската война от 1877-1878 година. Българският народ не получава свободата си даром. И днес йощ Балкана щом буря зафаща. Спомня тоз ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва, от век на век. Свободна, но разделена, България осъществява съединението си през 1885 година. Този акт е самостоятелно българско дело, осъществено със силите на цялото общество. Събитието издига националното самочувствие и авторитета на държавата в Европа и света. Да бъде известно на моя любезен народ, че на 6 Того жителите на така наречената източна Румелия, след свалянето на тамошното досегашно правителство и избирането на друго привременно, обявиха съединението на източна Румелия с княжеството и единодушно ме провъзгласиха за княз на тая област. Политическата и икономическа стабилност на страната в началото на 20 век, увеличеният военен потенциал осигуряват дипломатическата й сила. България има конкретна задача – извоюване на независимостта. С акта на независимостта успешно завършват 30-годишните усилия на нацията за премахване ограниченията на Берлинския договор. Винаги миролюбив, моя народ днес копнее за културен и икономически напредък. Въодушевен от това светло дело и аз да отговоря на държавните нужди и народно желание, с благословията на Всевишния, провъзгласявам съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! Какви сме ние българите? Недостижими. Велики. Горди. Непобедими. Велик народ. Граждани на света. Ние сме граждани на Европа. Винаги сме били и винаги ще бъдем, независимо как сме репресирани, към къде сме присъединявани и как сме разделени. Дори да сме разделени, винаги ще останем заедно.
Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кът мълвяха, умираха без страх.